Здравейте, скъпи зрители! Добре дошли при нас в студиото на медийната сцена на Плача ТВ. Темата на днешното ни предаване е Американските войници говорят свободно. Свидетелски кадри относно военните престъпления на американските войници показват как тези безмилостно изколват мъже, жени, дори и деца. Терор в името на борбата с тероризма. С тази мисъл се разделяме. Пожелавам ви приятна вечер и до следващия път.